настроение. С Диана Любенова тук в нашия ефир влиза един свят, който сме свикнали да гледаме от големите продукции, от телевизионните екрани, който понякога ни се струва далечен, но Диана Любенова ще го приближи. Ще го приближи и ще бъде ексклюзивно за BTV, за зрителите на BTV. Ще ви срещна отблизо с световни звезди от световната кинопремиера на Непобедимите 3 в Лос-Анджелес, на която успях да присъствам, да се разходя по червеният килим, който всъщност беше черен традиционно за премиерите на Непобедимите. Черен, защото е екшън. Черен, защото на тези екшън звезди, на тези екшън герои не отива да минат плавно по червеният килим. И затова е черен. Традиционно това е трети пореден филм Непобедимите, както знаеш, вероятно, изцяло сниман в България. Всички тези екшън актьори, които видяхме, които участват във филма, всъщност бяха тук, на българска територия. Аз успях да направя интервюта на черният килим, на самата премиера с някой от тях. Ще ги видим след малко в тези кадри, които заснехме. Бяха много любезни с мен, радваха се да ме видят и да кажат много хубави неща за България. Всъщност, когато имаш досег с тези хора и ги виждаш буквално на сантиметри разстояние, говориш с тях, смееш се, общувате, какви са те? Надути, велики, ексцентрични? Аз съм имала възможност да ги видя и в неформална обстановка. Те са изключително нормални. Някои от тях са много забавни, други са много затворени, концентрирани в себе си, в общуването си въобще с хората. Бяха много, както казах преди малко, любезни с мен. Дадоха интервютата както трябва за един червен килим, но всъщност те са едни големи звезди. Специално за BTV Антонио Бандерас. Как се чувстваше на снимките в България? Не ти е за първи път. Вече се чувствам като вкъщи. Това беше моят трети филм. По време на втория бях и продуцент и прекарах доста време в България. Обичам да работя там, обичам да съм там. Студиото в Бояна е фантастично. Работих с страхотни професионалисти, като този тук, който ти прекрасно познаваш. И мисля, че ще се върна отново, защото този филм ще е много успешен. А и заснех сцена, в която бях приет в отбора на Непобедимите. Как се работи с толкова екшън звезди? Лесно. Лесно, защото всички са вкусили от успеха в кариерата си или постоянно са успешни и продължават да са на върха. Трудно се работи с хора, които са гладни за изява, неопитни. Предпочитам да работя с хора, които познават снимачния процес и знаят какво правят и как да го направят. Аз имах възможност, освен да се включа в големи екшън, да правя и комедия, което обожавам. А и имах свободата да импровизирам. Как се снима в България? Разтресохме България. Надявам се България да е още на мястото си. Какво най-много ви хареса? Всичко. Храната е много здравословна. Фитнесът, в който тренирахме. Снимахме и на Черно море. Прекрасно място. Какво ще кажеш за Ню Бояна Студиос? Мисля, че е прекрасно. Високо професионално. Ние снимахме така, както бихме го заснели и в Лос-Анджелес. Нямаше разлика. Беше най-забавното време на планетата. Как се работи с легендите на екшъна? Като погледнем всички тези големи имена от плаката, аз съм единственият, чието място не е там. И за мен е огромна чест името ми да е до тези изключителни екшън икони. Всички са тук. Това е грандиозно. Супер яко. Имаш ли любима сцена във филма? Има една сцена с Слай и Мел в микробуса. За мен е учебник. Виждаш двама големи актьори и режисьори. Начина, по който си партнират. От тях може да се научи много. Успех, нямам търпение да видя филма. Страхотен е, гледай го. Обичам България. Изглеждаш страхотно. Ти също. Обичам България. Ще дойдем пак за Непобедимите 4.
За мен бе страхотно изживяване да бъда част от този филм, от този екип, актьори, с които съм мечтал да работя. Успях да се докосна до тези лоши момчета и да ги опозная по време на работа и когато загаснат камерите. Изключителни са. Това е нещо, което никога няма да забравя. Ще дойдеш ли отново в България? Разбира се, за непобедимите 4, 5, 6. Имаш ли любима сцена? Тази, в която правя големият скок. Great to have you back. No better place to be. Как се чувствахте в България? Беше страхотно. Хубаво бе да видя прогреса на България. Открих и много приятен непалски ресторант. С какво е по-специален Непобедимите 3? Всички тези суперзвезди, боже мой! These guys are nuts. It can't be. We were close once. We started this whole Expendables thing together, but we had a falling out. Мисля, че тези момчета са винаги интересни и с тях винаги има предизвикателство. И предизвикателството е да направиш и лошият герой симпатичен. Така че това беше моето предизвикателство. Иначе, как да накарам хората, зрителите да застанат и на моята страна? Мислихме какво постигнахме до сега и какво хората още искат да видят във филма. Има комедия, има екшън. Световните лица на екшъна са тук. Коража го има. Ронда Раузи е тук. Прекарах си страхотно в първият филм, работейки само 4 часа. Във втория работих 4 дни, а в Непобедимите 3 работих много повече и се забавлявах много, работейки с Слай и другите екшен герои. Слай винаги наема нови таланти и това беше провокация.